В днешния епизод на Обучи се ще се запознаем с това какво е управляващо дружество. Живеем в свят, където сме заобиколени от най-различни финансови институции – банки, застрахователи, лизингови компании, пенсионно-осигурителни и не на последно място – управляващи дружества. Та какво е едно управляващо дружество? Ами най-просто това е една компания, която управлява средства, събрани от клиенти. Целта на управляването на подобни инвестиции е увеличаване на възвръщаемостта и диверсификация на инвестицията на портфейла от името на клиента. Инвестицията може да бъде в най-различни финансови инструменти – акции, облигации, борсово търгувани фондове, взаимни фондове и всеки клиент може да подбере стратегия, която да му приляга най-много. Предимствата на управляващите дружества са това, че портфолио мениджърите подхождат професионално, с много дълбоко ниво на задълбочен анализ, имат години опит на финансовите пазари и разполагат със специализирани инструменти, които им помагат да вземат по-добри решения. Допълнително предимство за всеки клиент е, че получава достъп до готов диверсифициран портфейл. Един недостатък е може би събирането на малка такса управление, което помага на управляващото дружество да плаща за услугите, които предлага.